и това сте хора, аз съм Оникс. Това е втори епизод в Legiplay. И сега ще ви кажа промените. Вчера имаше евент, както знаете, някои, които са били тук. Това е спаунера на зоната, който го подобрихме, защото преди е бил много по-тъп. И да, някои работи от евента, не всички, не знам да ги спомняме. Сега ще ви покажа тук. Това е за дърво, да расте това дърво, става голямо. И то ни трябва само едно, за да не падат ябълки и да си правим дърки. Тук са ни сделките, да не правим. Добре. Францата и това. Тук тост. Тоя видеота. Става там тук. Добре. Тост. Тук не е някакви други и ето. Сделките, това е вода. Тук е две фулки. Тейно. Надявам се, че чувате хубаво. Зомбите се спамват бързо. Това е много хубаво. А преди се спамваха много бавно, защото това беше тук и виждам ни горе. Не обърква се. И нека да победа зомбитата. И да. Това са ни главите. Ето е моята. Добре, нека да отидем на спаун. И спаун сме, съжалявам за фреймдропа. И да, има малко хора в сервера, Нокс е в сервера. И той не снима, не знам защо. Вече ме е тъп, ще опитам да го разменя с някаква фолка за няколко легендарки. Да ви покаквам в Ender Chest. Нямам нищо, често казано. Промениха го, вече има Iron User. Така, това са ми работите в Ender Chest. 4 легендарки, Fortune Кирка, Unbreaking 3, Protection 3 потушки. И това е. Тя глупости са какво съм тук. Хома, защото спала няма никой. И да, съжалявам за фокусето, но просто не знам защо. Така. Enchanting Table, го казах в миналия епизод. И тук спаунера, да, тук сега ще ви кажа тия стаички, чакайте само да обера джинята. Съжалявам, че говоря малко по-тихо, но преди малко станах и не знам. Съжалявам. И това е, честно казано, хома. Тук. И друг епизод вече ще има битки, защото още не съм на спид, пък и няма хора.